Това, което не е окей, е такъв тип много често хранене да е свързано с недостатъчно наддаване. Да. Тогава ни е ясно, че проблемът е другаде и че детето всъщност се опитва да си докара мляко, да се храни. Най-добрият момент, в който човек да се обърне към консултант е когато подозира, че има проблем. Без да чака прекалено дълго, защото колкото по-дълго чакаме и не адресираме това, което се случва, толкова по-трудно след това може да се оправи. Абсолютно. Раждането идва, изтрива заличава всичко. Да. Но помнете, вие можете, а вашето бебе знае как. Здравейте, аз съм Красимира от Майко Мила. Вие сте с нашия подкаст Майко Мила бебето. В началото не забравяйте да се сабскрайбнете. Това е изключително модерна българска дума за нашия и YouTube канал, който се нарича Майко Мила. Фейсбук страницата на подкаста и въобще на целия проект Майко Мила бебето. Инстаграм профила ни напълно шокиращо и неочаквано се нарича Майко Мила бебето. Качваме всички епизоди и в Spotify, за да може да си ги слушате, когато бебето спи или пък не правите нещо друго, а не ви се гледа. Знаете, в нашия подкаст каним страхотни специалисти, експерти, които да дават проверена, поднесена на достъпен език информация, защото никой не се е родил научен, никой не знае как да е родител. Според мен това е една тема, която би могла да се изучава по труд и технология, или както се нарича там този предмет в днешно време, за да има нещо полезно, с което да излезем от училище. Беше много хубаво, когато аз бях бременна и раждах да има такъв подкаст, но нямаше. Затова си го направихме след това, за да може за вас сега да е лесно. Днес на гости ни е една страхотна жена, която аз искрено обичам, уважавам много. Тя е приятел и партньор на Майко Мила още от създаването. Писала е няколко текста за нашите книги. Нейното име е Христина Янева Хедра. Изключително популярно име в света на родилките, бременните и вече отглеждащите малки деца. Тя е международно сертифициран консултант по кърмене, лекарски асистент и съосновател на Национална асоциация подкрепа за кърменето. Работи с родители, с жени, работи с медицински специалисти, доброволни консултанти, създава образователни материали по темата кърмене и ранно детско хранене. Автор е на книгата Всичко за кърменето или почти всичко, но практично, както и на блога Кърменето като начин на живот. Здравей, Хедра! Здравейте! За мен е много приятно да съм тук също. Радвам се, че дойде. Благодаря ти. Директно започваме с първата тема. Отбелязали сме си я като скокове в растежа на кърмачето. Тя е важна за жените, които току-що са родили, защото тъмън излязат от родилния дом, свикнат с някаква рутина, детето започва да яде, привикват едни към други, те си казват, толкова е това, аз ще рода 6 така, това е супер лесно. Изведнъж нещо се случва на 3-та, 4-та седмица, то спира да се държи по начина, по който се е държало до момента. Защо се случва това? Какво наричаме скок в растежа и как това се различава от така нареченото клъстърно хранене? Това е едно много често притеснение, което наистина създава огромни тревоги у родителите. Клъстърното хранене е нещо, което се повтаря всеки ден. Обикновено по едно и също време, най-често при вечер, точно когато човек е най-уморен, точно когато вече му се спи и цялата умора от деня го е налегнала, тогава децата се залепват и искат да стоят на гърдата в продължение на няколко часа, но тъй като това е нещо, което регулярно се повтаря през първите, да кажем, между втората седмица и 6-8 седмица, това си го знаете. Така че то не всява чак такова напрежение. Вече сте му свикнали. Когато се случи обаче периодите на така наречения скок в растежа, тогава детето се държи по същия начин, ама през цялото време. Тоест от сутринта нататък. И разбира се, тъй като това съвпада, ти казвам, че това се случва обикновено някъде около 3-4 седмица, макар че има един по-ранен, който е около 10-тия ден, когато децата, които първата седмица, да кажем, са били по-сънливички, изведнъж започват... Не всички, да, но да кажем, че една голяма част от тях са по-сънливички и някак си така ядат, спят, нали, което всички си представят, че така ще бъде и нататък. И си казваме, то е лесно. Да, и си казват, ако е така, не е толкова зле, за какво се оплакват всички? И изведнъж някъде около 10-тия ден те започват да стават доста по-будни, вече да не спят между всичките храни, да прекарват някакво време будно, като обикновено, когато са будни, не са чак толкова кротички, колкото са били преди това. Така че първият е някъде там, около 10-12 ден, но втория е около 3-4 седмица. За наше нещастие обаче той съвпада също с периода, в който гърдите на майката омекват
И съответно имаме едни омекнали гърди, имаме едно бебе, което суче непрекъснато, така че не им дава време да се пълнят и разбира се, за всички майки настъпва шокът и ужасът, в който си казват, ето, кърмата ми наистина сега вече свърши, край, намаля, ще спре и няма да мога да си храня бебето. А какъв всъщност е случая? Какво се случва в този момент? В този момент става просто съвпадение на няколко неща. Децата периодично имат периоди, в които сучат по-често, защото по този начин си увеличават кърмата спрямо нарастващите им нужди. Съответно, когато те сучат често, не през 2-3 часа, както сте свикнали до този момент, ами на всеки час и половина, гърдите няма време да се усетят напълнени и освен това, към края на първия месец, при повечето жени вече е настъпил периода на калибрация на кърмата, т.е. имаме напасване на производството спрямо нуждите на бебето. Няма излишъци, преминало е първоначалното препълване. Гърдите нормално вече започват да си стоят мекички между храненията. Не се очаква да ходим с едни футболни топки през цялото време. Които всеки момент ще паднат. И ще експлодират. Да, точно така, да. Така че става съвпадение от всичките тези неща, което, разбира се, създава тревогите, защото почва да изглежда различно от това, което звучи малко като индустриален процес. Напасването си е индустриален процес. В крайна сметка, кравите, при кравите е индустриален процес. Връща в една индустрия просто, да. Точно така. Добре, в кои етапи от развитието на бебето се появяват тези скокове на растежа, защото те не са само в началото. Те периодично се случват и по-нататък в развитието му. Най-силно изразените са точно тези, около края на първия месец, около 6-та седмица. След това може също периодично да се появяват, макар че вече не е толкова строго определено във времето, тъй като това зависи от изключително много фактори. Например, нещо като скок в растежа можете да забележите около празници, защото когато има кой да разсейва бебето... Защото иска да ни прецака празника, за това. Не точно, но разбира се, там доста се разсейваме, неволно се получават по-дълги интервали между храненията и заради това може да имаме или препълнени гърди, или обратното, да започне малко да намаляваме количеството и след това детето може да компенсира с отново скок в растежа или по всякакви други причини, например след едно боледуване, когато сте болна, имала сте температура, не сте се чувствала добре, има лек спад в количеството. Това се случва и когато децата са болни, защото те може да висят на гърда, но всъщност се хранят по-малко, изяждат по-малки количества, а си стоят на гърда, защото се успокояват. И след това може да имаме такъв период отново, в който детето се опитва да си навакса това, което му е необходимо. Така че всъщност детето и гърдите са в една добра координация, знаят как да работят, за да постигнат нуждите си. Детето, когато винаги иска да стои на гърда, както ти каза, може и на час и половина да е всъщност тази нужда. Винаги ли е свързано с нуждата да се храни или може да е нещо друго, което ние не можем да разпознаем? Не, точно това е големия проблем, защото някак си се очаква, че майката трябва винаги да знае защо точно това дете в този момент е неспокойно и защо точно иска гърда. Истината е, че това почти никой не може да го разпознава, особено пък в началото и особено когато ви е първо дете. Принципът е много простичък. Ако детето врязка, отваря устата, то тогава е най-добре да му предложим и да видим дали гърдата ще свърши работа, защото тя върши работа в 90% от случаите, което ви елиминира една голям процент от проблемите. И съответно, ако не свърши работа, чак тогава почваме да мислим какво друго би могло да бъде. Да, това е много хубаво и ми се иска да го подчертаем в разговор за жените, които имат първо дете, които отскоро са с това дете, т.е. наскоро са родили. Този инстинкт, той не е скопче. Нали? Ти не можеш да знаеш веднага, раждайки детето, всяка негова нужда каква е. То не е само инстинкт, то изисква наблюдения. Аз всеки път това обяснявам на майките. Като дойде някой нов колега в работата ви, след един месец можете ли да кажете защо този човек е крив точно този ден? Защото не е накърмен. Най-вероятно. Достатъчно най-вероятно. Добре, как се случва, какъв е този процес, да ни го обясниш по-научно му? В който чрез сученето детето комуникира с лактация. Т.е. как се случва тази предизвикване на отделянето на повече кърма? Чрез поискване. Това е доколко се изпразват гърдите. Много интересен факт, който не е широко известен, е, че бебетата никога не изяждат всичкото мляко, което има в гърдите. Според проучванията, те изяждат между 70 и 80% от наличното мляко. Съответно, ако започнат да се хранят по-често, гърдите се изпразват
повече. И ако гърдата си знае, че трябва да й останат едни 20% от произведеното количество и тогава нещата са окей. Ако започнем да махаме повече, съответно това дава сигнал, тук не ни е съвсем достатъчно, я да произведем малко повече, че пак да си ни остава толкова, колкото сме свикнали, за да сме сигурни, че всичко е окей. Така че това е принципа, на който очистеното хранене на детето помага и това е също принципа, заради който, когато имаме недостиг на мляко, казваме, че трябва да се включи и помпа, тъй като бебето няма да изяде всичкото мляко, а ние с помпата ще опитаме да извадим още малко, че да покажем на гърдите, да могат че се ползва това мляко. И че има нужда да се увеличи производството. Да. Добре, за жените, пак казвам, които за първи път са в този процес, как да са сигурни, че това, което наблюдават, което се случва с бебето, е скок в растежа, не е, примерно, проблем в съня или някаква болка, която бебето изпитва, защото в началото не може дори да различаваш и такива неща. Тоест нуждата му, как да я различим и да кажем това е скок в растежа. Периодите на скок в растежа обикновено са кратки. Те траят 1-2, рядко 3 дни. Сега, когато децата станат по-големички, 4-5 месец, може и около седмица да отнеме, защото колкото повече се отдалечаваме от раждането, толкова по-трудно става да се съдейства този процес на увеличаване на кърмата, докато в началото гърдите са силно възприемчиви на тези неща, тъй като в началото се определя какво количество трябва да произвеждат и са по-чуващи, така да кажем. Да. Така че едно от нещата, които винаги ни ориентират, е това, че не трае много дълго. И след това нещата се връщат към познатия ви ритъм. Ако детето изпитва болка, кърменето няма да го успокоява задълго. Тоест, там ще се види, че нещо не е наред. Че това не помага. Не помага, точно така. И когато е болка, тя обикновено се засилва, ако не се адресира проблема, така че поведението би ескалирало. Бих искала все пак да обърна внимание, че това, което ние си представяме като клъстърно хранене или скок в растежа, би могло да означава и че детето не получава достатъчно. Да, това беше следващия. И трябва да бъде адресирано също. Заради това са много важни периодичните проверки на теглото, които се случват при педиатъра. Понякога може да се наложи те да са и по-чести. Препоръчваш ли родителите сами да извършат тези измервания вкъщи? И при какви условия? За да не се налага след всяко хранене да се ходи до педиатъра, за да го мери. Разбира се. Аз в никакъв случай не бих препоръчала мерене преди и след всяко кърмене. Това се използва в много редки ситуации. Но периодично проследяване на тенденцията, на нарастването на тегло, т.е. примерно при едно новородено бебе би било добре да се проследява на около седмица. В рамките на една седмица какво качва, за да придобиеш някакъв поглед. Точно така, това ще ни даде добра представа. Към края на първия месец, когато вече сме се уверили, че детето си качва добре и всичко е наред и няма нужда да се преминава, примерно, от смесено хранене към изцяло кърмене, тогава вече е достатъчно да се мери детето веднъж в месеца, както се прави обичайните. Както обичайно се прави. Добре, има бебета, включително и с мен се е случвало така, преди че моят син не беше изцяло само на кърмене на смесено, но се е случвало в моменти да иска буквално на 20-30 минути да бъде кърмен. Това нормално ли е? В какви ситуации е нормално? Кое не е нормално? Тоест, на кое може да кажем това не изглежда окей? Или не можем? Това, което не е окей, е такъв тип много често хранене да е свързано с недостатъчно наддаване. Да. Тогава ни е ясно, че проблемът е другаде и че детето всъщност се опитва да си докара мляко, да се храни. Нормално е, всяка майка в времето започва да различава каква би могла да е причината. По някой път децата се вкопчват по този начин в майка си, например, когато са сменили обстановката. Например, има празници, отишли сте при баба и дядо на село, обстановката е тотално различна за бебето, пипат го и го дърпат някакви хора, които то не познава и не се чувства комфортно, така че то се лепва за майка си, плаче, ако някой да го вземе и иска да стои непрекъснато на гърда, защото там се чувства сигурно. Да. Така че винаги трябва да огледаме какво друго се случва в живота и около детето. Разбира се, при забоникнене също може децата да се залепят по този начин, тъй като там изпитват ясен дискомфорт. Това няма как да го сбъркате, защото обикновено не са много нежни към гърдата, когато зъбите са причината. Тук едни лиди се появяват. Наистина няма как да объркате никне на зъби. Добре, а какви грешки правят родители, майката, разбира се, най-вече,
когато е в този период на скок на растежа, тя не е сигурна, не знае точно как да адресира. Примерно бута биберон, дава вода, казва аз нещо не правя правилно. Да ги успокоим малко. Това, което е важно, е човек наистина да гледа цялостната картина. Ако до този момент детето е надавало нормално и не се е случило нещо извънредно при майката или при детето, тогава нямаме основания да смятаме, че от днес за утре кърмата е спряла. Това практически никога не се случва без някакви много сериозни медицински причини. Кърмата не спира изведнъж. Това на всички трябва да е ясно. Ако е скок в растежа, казахме, че той ще отмине доста бързичко, така че не е необходимо ние да започнем да даваме веднага добавка на детето или особено както е при клъстърното хранене, понеже то се случва вечер обикновено и родителите казват, ето край, на мен гърдите са ми меки, няма достатъчно мляко, аз трябва да му дам добавка, защото то иначе няма да заспи, няма да се успокои и съответно когато започнем едно такова регулярно даване на добавка, първо, че детето започва да си я иска и да си я чака. И второ, е много лесно и в други моменти, когато детето е неспокойно, да започнем да предлагаме шише. И по този начин от един път вечер до третия месец може да сме стигнали до това детето да получава добавка на всяко хранене, което ако не се компенсира по някакъв начин с изцеждане, може да доведе до това детето да започне да отказва гърда и кърмата да намалее. Така че е хубаво да не смятаме, че ако детето на едно хранене вечер не се е нахранило толкова добре, колкото на всичките останали хранения през деня и ако то си надава нормално, т.е. знаем, че това не му се отразява по някакъв начин, нищо няма да му стане, както няма да ни стане нищо на нас, ако една вечер не сме вечеряли или сме яли само малко кисело мляко, защото така сме преценили в този момент. Ще поиска и през нощта, така че айде да не си абсолютно. Да. Още повече, че най-често при клъстърното хранене имаме период, в който действително в продължение на няколко часа децата висят на гърда, но след това той е последван от един по-дълъг период на сън. Тоест децата спят примерно 4 часа, 4 часа което и нещо. Искам да ви кажа, че може да не го оценявате само 4 часа сън. Вау. Ти е много, абсолютно. Да, и това ни показва, че всъщност детето добре се е заредило, за да може да го Аз само ще ви кажа една история. Няма да забравя 16 април 2016. Очевидно съм го нахранила много добре. До ден днешен помня тази нощ, защото спахме може би 6 часа, спахме нормално. Това завинаги ще остане в моето съзнание. Очевидно съм го нахранила. Както трябва. Аз по малко по-различен начин си спомням първата нощ, която дъщеря ми проспя. Тя беше на 9 месеца тогава. Само че за нещастие 2 седмици след това ми дойде цикъла, така че не бях щастлива. Не го помниш добре. Много често това са периоди, в които майките се отказват психически. И без това им достатъчно тежест има върху тях. Достатъчно очаквания, достатъчно чувство за вина, защото чувство за вина се ражда с бебето. Нали? Си раждаш бебето и моментално вече си виновна за всичко. И така 18 години. И така, че и повече сигурно. Че и повече, да. Защо се отказват тогава? Защо не намират подкрепа ли у близките си, у себе си или информация ли? Точно така. Обичайно е липса на подкрепа, липса на някой, който да ти каже, нали си спомняш, че децата минават през такива периоди. Хайде да погледнем, хайде да видим, нека да видим след 2 дни как ще бъдат нещата. Да се даде някаква подкрепа емоционална на майката в този момент. Не толкова практическа. Майките практически с децата вече са се научили как да се справят, колкото емоционална, а не от всякъде да чуват. То вече сигурно ти спира кърмата, вече не му е достатъчно. Я му дай шише, за да не плаче. Какво е това висене по гърдите непрекъснато? Мен са ме хранили с кисело мляко, и нищо няма време. Да. Така че мисля, че това е основното. Да има подкрепа, за да може майките да изграждат увереност в себе си и да знаят, че дори да се е случило нещо, което е проблем, той ще бъде проследен, ще установим наистина ли е проблем и ще можем да го адресираме по подходящия начин. Това в случая даже по-скоро бащите може би могат да помогнат. Бащите са изключително важни, но не само бащите. Знаете, че много често бабите са тези, които са около майката и когато няма подкрепа от тях или когато активно се внушава на майката, че не е достатъчна кърмата, тогава става наистина по-трудно и тогава роля вече могат да играят майчинските групи, където майката може да намери разбиране, подкрепа от други, които са минали по този път и които да й кажат, да, и при нас беше така, но се оправи, изчакай да видиш.
Нали, проследи, обади се на някой, който може да оцени ситуацията и да ти помогне. Така че подкрепата може да има много лица. Би ли оценила най-удачния момент, в който една жена трябва да се обърне към теб, например, към консултант по кърме? Тоест, има ли момент, в който вече е много късно и кога е той? Или нещата са поправими и може да се навакса? В повечето случаи нещата са поправими и сега тук трябва да имаме предвид, че не всичко може да се случи точно по този идеален начин, както сме си представили, защото когато един проблем е съществувал 3 месеца преди човек да се обърне към консултант, логично е да не очакваме, че ще можем да постигнем идеалната картинка, която сме си представили. Трябва да имаме по-принизени очаквания за това какво е реалистично възможно в този момент. Така че най-добрият момент, в който човек да се обърне към консултант, е когато подозира, че има проблем. Да. Без да чака прекалено дълго, защото колкото по-дълго чакаме и не адресираме това, което се случва, толкова по-трудно след това може да се оправи. Хората са казали, един проблем, за да го решим, трябва поне толкова време, колкото е просъществувал. Да. Така че не чакайте твърде дълго и не е нужно да имате някакъв огромен проблем, който е много сериозен, медицински и всякакъв, за да се обърнете към консултант. Ние работим с и дребните проблеми, които имат майките, и с тези, които са наистина комплексни медицински ситуации. Всъщност, може би работите и с тези, които нямат проблеми, но просто са любознателни и бих искали да ги предотвратят. Има хора, които идват и казват, просто искам да видите, че наистина се справяме добре. Имам някои въпроси, които искам да си изясня, за да знам как да процедирам нататък. Или планират за нещо, което ще се случи напред във времето. Например, има хора, които казват, аз ще трябва да се върна по-рано на работа, защото работя в чужда компания. Искам да знам как да си организирам след това, за да не се получи проблеми, да мога да продължа да кърмя, нали, как да си организирам изцеждане и така нататък. А кои сигнали не са окей, наистина е добре да се потърси задължително подкрепа, съвет от консултант по кърмен, т.е. да не се неглижира, защото понякога от личен опит го казвам, жените като родят си казват, аз ще се справям сама с всичко, защото това е моята нова задача вече и тук ще диме като... Да, и защото смятат, че са подготвени, понеже много са прочели. Не, че не са. Те имат подготовка, но по някой път е изключително сложно да се отнесеш това, което наблюдаваш при своето бебе с нещата, които си прочел. И примерно понякога се случва така, че хората се вторачват в това, то бебето има достатъчна бройка напишкания и накани памперси и игнорират обективния показател, който е кантаре, който ни показва, че нещата всъщност не вървят добре. Така че, според мен, трябва да се гледа комплексно на една ситуация и ако има нещо, което отвътре ви гложди и ви кара все пак да се чудите, така ли е или не е така, слушайте си майчината интуиция. Просто за 20 години, откакто работя с майки, съм се убедила, че майките наистина усещат кога нещо не е наред. И колкото и разумната част на мозъка да казва, ето сега, тези тук признаци ние ги имаме. Ако има нещо, което отвътре ви чувърка, по-добре отидете и се консултирайте. Питане глава не боли, нали? Абсолютно, точно така. Добре, ти преди малко спомена интересен случай. Примерно, ако има жена, която трябва да се върне на работа или която ще пътува. Можем ли да продължим това дете да го храним с карма, въпреки тези обстоятелства? Възможно ли да се съчетаят така? Обичайно е възможно, ако човек планира достатъчно отрано как да се случат нещата. Тоест, ако ще го оставяме детето за няколко дни да бъде хранено с биберон, то трябва да се уверим, че детето може да се храни с биберон. И това, че детето в родилния дом, когато е било на 3 дни, е можело да приема биберон, изобщо не означава, че на 3-тия месец, когато вие му предложите шише, то ще знае какво да прави с него, че въобще ще иска. Точно. То, ако 3 месеца е било само на гърда, обикновено нищо не иска да има с шишето, така че това нещо също трябва да се има предвид. И разбира се, трябва да се направи един план отпреди това, по какъв начин хем да събираме някакво количество кърма, хем да не се случва престимулиране на гърдите, за да може да са спокойни нещата и също така да се направи план по какъв начин ще се поддържа млякото, докато сте на пътуване или в командировка и така нататък, за да може всичко да премине безпроблемно и без да си създадете проблем с гърдите. Да. Говорихме си за болници. Ти каза, може в болницата да са му давали биберони и то след това 3 месеца, като е на гърда, забравя. Този биберон в болницата предотвратим ли е?
Този биберон би следвало да бъде напълно предотвратим, ако нещата се случваха така, както би трябвало да се случват, т.е. да имаме ранен контакт между майката и бебето, което искам тук отново да направя една вметка, че ранен контакт не означава да дадем вече облеченото бебе на майката за 2 минути, в които тя да го целуне и да може да се снима с него. Това не е ранен контакт. А какво е ранен контакт? Ранен контакт е когато бебето голичко, само по памперс, е сложено върху гърдите на майката, покрито е отгоре с една пеленка и майката и детето са оставени минимум 1 час по този начин. Заедно. Нещо, което... Това е след раждането? Това е след раждането, веднага да. Или там някакво време след раждането? Да кажем, когато са приключили всичките процедури, които при едно здраво бебе обикновено отнемат 5 до 10 минути пряко сили. След това би следвало да се случват нещата по този начин и след това детето да бъде с майката непрекъснато и през деня, и през нощта. И да не може някъде си в някакво отделение. Не да бъде оставяно при акушерките за нощта, защото имаме проучвания, които показват, че при децата, които са 16 часа с майките си и 8 часа оставени в детското отделение, нивата на кортизола са 2 пъти по-високи, отколкото при децата, които прекарват през цялото време със своите майки. Разбира се, че има жени, които са имали тежко раждане, имат нужда от възстановяване. Тук не говорим изобщо, говорим за ситуациите, в които всичко е протекло нормално и за единия, и за другия, а те все пак са 80% от ражданията, за щастие. Тоест, жената е абсолютно окей да каже, искам бебето да е с мен. Или да, и в повечето, напротив, в повечето болници го има като опция, но някакси жените не са убедени, че това е... дали ще могат, дали ще се чувстват достатъчно добре. Всява им се съмнение, казва им се, че трябва да си почиват след раждането. Ако дам пример с мен, моята дъщеря се роди в 10 часа вечерта и ми я дадоха чак в следващия ден в 10 часа, като аз не можах цяла нощ да спя. Да. Ами да си беше била при мен през цялото време. Да, така че не винаги човек има наистина нужда от някаква почивка. След раждането, пак казвам, хората са различни. Има жени, които имат нужда, но има много жени, които с радост биха прекарвали това време с децата си още в първите часове след раждането. И това, според мен, би следвало да бъде целта на болниците, да могат да осигуряват и да подкрепят такова желание на родилката. Добре, последен въпрос. Осигурявате ли подкрепа на току-що родили жени? Говорим за първите дни от престоя в болницата. Знаеш, тогава е най-трудно. Тогава е коластра, тогава ще не знаеш какво ти се случва. Гърдиците ти е такива. Всичко е, ти си между небето и земята. Абсолютно. И това са моментите, в които подкрепата е толкова важна. Така че обикновено имаме възможност за онлайн консултации, когато положението е много спешно и се налага да се кажат няколко думи, ама на място и в точния момент. Можеш ли да ги кажеш сега, ако някоя жена ще влиза буквално след дни да ражда, просто тези думи да останат в главата и да си ги вземе със себе си? Какво би казала на жена, която току-що е родила и се чувства супер несигурна, не знае какво да прави? Да очаква, че през втория ден от живота на бебето, то ще иска да се учи непрекъснато и това не означава, че няма кърма, а че детето се учи какво да прави, увеличава хормона пролактин, който е отговорен за млякото и подготвя гърдата за следващия ден, когато ще стане слизането на млякото. Ако ние сме позволили на детето да се учи колкото често иска, колкото дълго иска и то се справя добре, следващия ден ще мине по-леко, благодарение на това непрестанно сучене на бебето, което е днес и сега. Благодаря ти много. Това бяха безценни съвети. Надявам се, наистина, жените, които гледат и слушат, да си ги вземат със себе си в родилното отделение, пък тези, които вече са родили, да си ги преслушат вкъщи, защото от опит знаем, че човек забравя много бързо в този... Абсолютно. Раждането идва, изтрива всичко. Да. Но помнете, вие можете, а вашето бебе знае как. Това е супер. Вие можете, бебето знае. Перфектно омачване. Благодаря ви, че бяхте с нас. Отново не забравяйте YouTube канала ни Майко Мила, Facebook страницата Майко Мила Бебето, Instagram профила Майко Мила Бебето, Spotify. Качваме всичко там. Последвайте ни. Благодарим ви. До скорошни срещи.